Господин водещ, да. Не стана ли време да ходим да си легаме? Да си легаме? Сега ли? Заедно ли си легаме? Мен не ми се спи нещо. Аз пък и зет съм. Имам да разходя кучето. Че не е пичко. Айде, да се да ходим. Спокойна рука. Всеки от тях си. Ти с кучето, аз с... Китайската любима играчка. Не е такава, каквато си мислиш. Моята пея на български. Дишай, не си лягам с нея. А с кой си лягаш? Не, с кой, а с какво? А, така! Какъв е проблемът и защо не потърсихте? Здравейте, аз се казвам Донал Цветков, композитор и продуцент съм, автор на една от популярните български детски песни в момента, Ало Слънчице, с близо 11 милиона гледания в YouTube. Ало, ало, слънчице! Слуша се така, че преди време моя позната ми каза, че моите песни в детски играчки, китайски. Аз много слушах как е възможно точно в китайски играчки, българска песен. Нали? И след това тя ми даде една от тези играчки. Да, видях произведен в Китай и по поръчка на българска фирма. Бях много учуден. След това аз потърсих в магазинната мрежа, намерих няколко такива играчки. Купихте ли си от тях? Купих ги, разбира се. Може ли да видим една от тях? Ето едната от тях. Те са в няколко разновидности. Тази е жабче, има също така и като зайче и в различни цветове. И всички те изпълняват моята песен Ало Слънчице. Коя е фирмата вносител? Фирмата вносител е Zim OOD. Звъннахте ли във фирмата вносител на тези играчки, за да попитате как вашата песничка се озова там? Аз се обърнах към Music Autor, понеже съм член на Music Autor. Music Autor контактувах с фирмата, но доколкото разбрах, фирмата не прояви никакъв интерес към това, което се случва и заведохме дело. Нормално да си потърсите правата по съдебен ред. Разбира се, на първа инстанция делото беше така в наша полза. На втора инстанция на апелативен съд се оказа, че доказателствата не били достатъчни, което наистина адски странно. И по-големи доказателства, нали? Играчката е тук. Играчката тя и изпълнява песента. Може ли да я чуем все пак? Разбира се. Освен това бяха направени в съда и експертизи на играчките, които предоставихме. Мисля, че по-голямо доказателство от това едва ли има, но сега очакваме едно нормално решение от касационния съд. Мисля, че трябва да се предприемат някакви мерки по отношение на защитата на правата на българските автори, които се включват в детски играчки. Защото в крайна сметка детските играчки, те съдържат също интелектуален продукт. Дали това ще бъдат песни, изображения, видеа, но трябва да има и защита и на тях. Знам, че моето дело наистина е първо по рода си и в крайна сметка дано има и добро бъдеще и наистина да светне слънце и на улицата на авторите, които се включват в подобни играчки без някой да иска тяхното съгласие. Да, и над вашата улица да изгрее слънце, без да му звъните и да му пеете песничката Ало, ало, слънчице. Разбира се. И така, скъпи приятели, чухме отново тази красива детска песничка. Надяваме се наистина слънчетето да се усмихне и на автора на тази песен и Върховния касационен съд да излезе с едно справедливо решение. Естествено, ние от Господар на ефира ще проверим как се развива случая. Това е сега от нас за Господар на ефира. Влайва сега. Песни стигат до съда и някой печели на гърба на композиторите. Мария, как ли е слънчице на китайски? Много ми е интересно. Сигурно слънците. Не познава. Не е така. А как ли? Да, на гръцки ми звучи. Не бе, слънчице на гръцки и слънцаки. Но българският съд не се интересуват от китайски. Там работят по-румънския модел. Дъсти, търси. Къде си Дъсти? Не стряскай кучето. Първо да намерим Дъсти и тогава да търсим и румънския модел, който никой не го е виждал в България. Не тормози кучето, остави го. Дъсти, стой там, стой на място, миличка. Аз го намерих, това пусти румънски модел цяла нощ и я търси и да накрая намерих. Моля. Това са типични румънски модели. Румен, е за съвсем друг румънски модел ти говоря. Моля? Този на Бойко Борисов. Това е румънски модел. Като се будиш сутрин, да чуеш кого разследват.
Ще чухме този телевизор. Ако стига тук модел на Бойко Борис, аз предпочитам да се събуждам с моя си румънски модел. Вей се блеш, да, румънски модел.